Той винаги е играл ролята на глупак, но в реалния живот той е един от най-умните и най-богатите актьори в света. Роуън Аткинсън е завършил Оксфордския университет. Малцина са тези, които го познават като личност с изключителна интелигентност и остър ум. Той придоби световна слава и признание като мистер Бин, онзи мълчалив и до някъде мързелив, но изключително обичан герой от милиони хора по целия свят. Но същият този човек, който в миналото изпитваше огромни затруднения да говори пред публика заради заекване, по-късно успя да накара целия свят да го слуша внимателно, без да промълви нито една дума. Той използва мълчанието и израженията на лицето си, за да изгради наследство, което говори по-силно от думите. От оригиналния Мистер Бин са продуцирани само 14 епизода. Въпреки това беше напълно достатъчно, за да го превърне в световна икона. Освен актьорството, той е и изключително страстен автомобилен ентусиаст. Той притежава също и някои от най-редките супер автомобили в света. Въпреки че на екрана играеше като глупак, в реалния живот той е гений, който превърна мълчанието, борбата и заекването в безсмъртна легенда.